10 младежи от професионалната гимназия по икономика бяха посрещнати в областната администрация. Областният управител Недялко Славов, заместниците му и експерти предадоха властта в ръцете на своите млади колеги. Областният управител лично запозна заместничката си Симона Пачелийска със своите функции като представител на правителството на местно ниво. По-важната задача, според мен, на областния управител е да направи така, че в дневния ред на правителството да влизат проблемите на областта, която представлява. И в тази връзка, знаеш, Смолянска област е област, която си има своите сериозни проблеми. Те са свързани с това, че икономиката не ни е особено силна, че планинския релеф създава проблеми с инфраструктурата. Аз стремя всичките тия проблеми да бъдат поставени и съответно разрешавани. С младите менеджери беше проведена оперативка, а това им даде възможност да видят как функционира държавната администрация. Младежите изразиха задоволство, че това, което учат в училище, сега могат да приложат на практика. Госпожо областен управител, как се чувствате? Много добре се чувствам. Искам да изразя своята радост за това, че има възможността да бъда тук и да видя какво се случва всъщност наистина реално. Съученикът на Симона Лазар Тодоров взе мястото на един от заместник областните управители. Аз съм горд, че имам тази възможност да стана и да се запозная лично и отблизо с него и с неговата работа в институцията, и това само може да ми носи позитиви и в един бъдещ период и тя да вземем някакви от тези длъжности. Според областния управител Недялко Славов, инициативата менеджер за един ден може да провокира желанието на младежите да направят кариера в държавната администрация. Държавната администрация има нужда от подготвени експерти, които са силно мотивирани и професионалисти в сферите, в които са образовани. Силата на една държава се определя и от това колко подготвена е нейната администрация. И какво е доверието в нея, така че аз се надявам от тези младежи да произлезе следващия областен управител, следващите заместници и въобще те да бъдат кадри, които ще се развиват като експерти в държавната администрация. Инициативата е полезна и за самата администрация, защото я прави по-достъпна и прозрачна за гражданите.